Окръжната прокуратура в Ловеч разследва убийство. 76-годишен мъж е открит мъртъв в дома си в село Дерманци. Сигнал за случая е подаден около 20 часа на 21 декември. Незабавно били изпратени полицейски екип и криминалисти. След извършения оглед в присъствието на съдебен лекар е установено, че по тялото на мъжа има прободна рана в областта на гърдите. Проведени са оперативно-издирвателни мероприятия и е задържан 30-годишен мъж, който се оказа роднина на жертвата. Той е привлечен в качеството на обвиняем и е задържан за срок до 72 часа.